Вие сте звездата на Северозапада, а тази вече ще бъде малко по-звездна, защото наш гост е звездният репортер Боби. Здравей, Боби. Здравейте, момчета. Дайте така. Здрасти, Бобка. Танк. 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 Тъка, тък. Много добра почест имаш, много добре изглеждаш. Между другото... Очилата си малко като бухал. Ще я да питам... Нема се мъжки очила, между другото. Е, това ще я да питам, обаче няма да ти се подигравам, защото преди няколко месеца аз бех излезан с такива очила, защото имах конюнктивит. А той има и чимик. Е. Аз имаме чимик, така че... А очилата ги взел от гримьорната, да е? От гримьорната, викам, нямаше ли? Те сигурно... Мъжки няма, вика. Това те сигурно са на данчето. Има едно поверие във Враца, че... На Жора фотографа са тя, между другото, очила. Е, Жоре, може ли? Да, той след модерен... се облича в женски дреги. Аз съм го виждал на едни конкурси за кръста, Жорката, на това друга тема. Не, не, не. Като знам ти на какви ходиш. Като знам ти на какви ходиш. Но, как се казваха тия... Драккуин. Драккуин. Какво значи това? Тия травестити, те се казват Драккуин. А искаш да кажеш, Жора, не съм знал, че е травестит. От кога? Те вечерите, през деня на са мъже, вечерта се боядисват, мажат и излизат на... Значи нашият ти достъп на хората и после вечерта. А вас чувство вечер го няма. Кой? Вечер, що бързаш, тръгват вечерното шоу. Мани, не дей, че... Вика, че кой е по сватби. Мани, че е женен, чек. Вика, че кой е по сватби, ама да я го знам. Това, между другото, е най-модерното. Хората да имат връзки и след това да действат и по другата линия. Във Враца има поверие, че ако ти излезла чемик, си намигал на някой. Не бе, не дей да говориш така, че бебето гледа после вкъщи, а ще има на коя си гледа. Не, бебе ли имаш? Казваш на гаджето си, бебето е. Бебе. О, бебе, о, бебе. Бебето. Не ли малко преувели? О, бебе, бебе. Тя как ти вика, бебчо? Тя никак не ми вика, гоним от вкъщи просто. А, не, тъп, не ти вика. Не ми вика никак. Това е добре, че не ти вика. Кажете сега как сте, вие първо нямахте ли, аз също гледах клипа на Черно море, нямахте ли пари за по-скъп клип, бе хора, тук в студиото? Ето не му беше, не му трябваш. Не му трябваш. Е, твоите пък клипове са по-страшни. Е, па да ви бехте казали аз да го снимам. Ма да е какво на клипа? Трябваше ли му по-скъп клип? Бе, трябваше, ма. То си... А? Ма това е също, че част от Врачанската вечер. То така ви беше целата ни. Не сме имали... Да, представям си, мацки, басейни... Не, ти си представяш, ма няма пари и аз си го представям. Това си представяш. Твоите си работи. А сега ми добре, може само сам басейн. Дискотеки, свестни. Ти в момента с какво се занимаваш по време на пандемията? Още как се разви творческия път? Ами, много добре се разви. Имахме предаване в 7-8 TV. Приключи. Сега договаряме с Евгений Живот и здраве ново предаване. Правихме лайфове с едни лайфове на малко по-така секс тема. Бяхме поканили един като Жорката също да води... Мисъл травести? Да. Да води предаването. Получи се доста добре хората. Го харесаха, ама приключихме, ако имаме втора част, трябва да замениме водещите. С такива неща се занимавам, с шашкани, общо взето. Но, между другото, аз тук по темата Северозапада, хората не знаят всъщност, че родителите ми са от Северозапада. Така ли? Така че... Откъде са? Между другото, причесвам. Значи ти си от Северозапада? А, аз съм от Северозапада, ама не съм раснал баш там, ама съм ходил всяко лято в Северозапада, там съм поизраснал летата. Откъде съм? Майка ми от Лом, баща ми от едно село до Лом, което се казва Василовци. А къде намери бебето? Къде намери? Бебето в Кипър. В Кипър. А добре, тя как те търпи с тази изрусена? Не ме търпи, бе. Гоним от къщи. Ти си почнал въпрос за Християна Луизма. Да, да. Ти си почнал леко с твоите предания да преминаваш към... Към бряг. То няма лошо в това, бе, Борка. Не към другия бряг, просто към тия, които са постепенно след 5 часа се реформират. Реформират се. Еми нищо. Тъмън се засичаме. Приятели. Жоре! Добре, подайте му Жорката да го видя хората. Жорка, бе, тук, нали казах, че иска да дойдеш. Опитах се да се застъпа за тебе, понеже съм ти кум. Жорка, моля ти села само за секунда, моля те. Ела да те видят хората. Ела да те видят хората с тази перука. Махни токчета си, ела. Така че родителите ми от Северозапада, братовчетка ми също от Северозапада, от Монтана. Аз си викам, ела тук те покажа на хората, тя не ще. Викам, ела тук ще седнеш, не ще. Дайте да поканим братовчетка ми, бе. Много красиво момиче. Да, ще поканим. Как се казва? Как? Има ли някакви качества да разказва вицове, да измисля истории, нещо, говори, да говори. Пее? Говори. Идеално. Що, ако го говори, идеално. Значи има. Има ли качество, говори. Много говори. Това не е малко качество.
Аз си викам, ела, бе, ела, как ела, ще се изложа, ще се изложа. Аз викам, Саше, дай да всички се изложиме. Повече от нас няма как да се изложи, така че винаги е добре дошъл. Какъм и от Монтана, и там също съм ходил. В Монтана имаше една дискотека, тя вече няма за... Клеопатра. Тя вече няма Клеопатра. Там луди купони в Клеопатра имаше едно време. Ходил ли си? Да. Да кажем, че дискотеката не съществува, за да не се налага слагаме пегири. Да, да. Клеопатра. Луди купони, луди купони, до сутринта. Има ли си гадж от Монтана? Не съм. Що? Еми, защото не са ме харесвали. Аз като малък не ме харесаха много жените. А сега и те харесва. И така се стара и до този момент. Той ти си убавец, не е така? Да, бе, защото съм си хванал гадже, горе-долу ме са. Значи... Некви ме мечта. Значи, внимай да не стъпиш на криво. Само един въпрос. Харесва ли ти Жорката? Жорката доста е симпатичен. А защо не го каните това момче да дойде тук да каже някой сорка? Жорка, откъде си? Той от Ямбол. От Ямбол. Да. А така говорим за някой, който не е в кадър. Жорка, лада те видят, никой няма те познае, ти вече си гримиран, не се причина. Виж предаването как отиде около Жорката, цялото предаване отиде около него. Добре, да оставим Жорката на мира, който се обиди, явно излезе. То на Краси Радков самообиден половината екип, сега и Жорката няма ни снима и то си е... Искам да кажа, че Жорката, между другото, е много свестно и притеснително момче. Така е. И ти си му кум, аз съм кум на Боци, така че трябва да се защитаваме, се крепим. Ти си кум на... Не, аз съм кум на Жоро, а Краси ми е кум на мен. И всеки пази гръба, всеки пази гръба на другия. Е, това е хубаво. Мислиш за жените от Северозапада? Ама забазикаме. Е, естествено. Жените от Северозапада, снимал съм ги преди около година. Сега се очертава още едно снимане, ама тук да не издавам информация. Издай малко, издай малко. Не мога, Сашо Вълчев ще ме убие. Не, той не дава никаква информация. Добър, да се добър, само се прави на добър. Не, после нещо, крясъци, тайна, викове. А такова запази го, но може да кажеш какво е само. Да, еми има едни конкурси, северо-западни конкурси съвсем скоро. Живот и здраве, ще ги заснем, ще ги покажем тук във вечерта на северо-запада. Само Сашо Вълчев да позволи, защото той много неща не дава. Като цяло да се правят. Не, той не че не дава, те от... над него има още 5-6 продуценти, които... Кой каш ли? Представи си каква цетка. Значи се оказа, че Сашо Вълчев и той е пионка. Не, Сашо не е пионка. Той е много добър творец, просто и на него му казват това може, това не може. Значи той е така, той е така. Ларс. Без другото, какъв да го изкарам? След 5 часа съм преобличен. В интерес на истината, наистина с Сашо Вълчев сме подготвили някакви готини интересни неща. Остави шегата на страх, които ще ги покажем. Едно от тях е... така, едни конкурси за красота ще има мис, сега да не казвам какви мис ще има, но пак към Северозапад, иначе бях снимал мис Северозапад преди около, може би, няколко месеца. Преди пандемията точно, момичетата са топ. Да откръшиш от тях. Чудово, имахме една такава история, мис Врачанска, там не се проведе поради... Помниш, имаше една такава смешка, бе? Не. Четохме тук, мисля, Северозапад не се проведе, не се сетих. Абе, между другото, едно от момичетата на мис Левски ги е от Северозапад, аз даже мислих да дойдем тук с нея. Значи, едните от хубавите жени са от Северозапад. Не, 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 Теодор. А, Дора. Когато печерни мис Левски ги е, мисля, се казва Дора Симеонова. Дора, да. Тя е много красива. Хайде, типа пак знаеш. Опа, се знае. Така. Не мога да няма някой приятел от Северозапад. Добре, да, Натали май беше от Лом. Коя беше Натали от всичките? С черна коса. Натали беше много свито момиченце, младо, много симпатично, много красиво. От Лом беше, не си, за жалост не си спомням как Лом се казва. Лом беше от Монтана? От Монтана имаше участничка. Да. А какво Маша? Беше народна танцовка. Тя от Северозапада, защото накрая си му подсказват да, за Маша. Да, подсказаха ми за Маша. За Маша, да. Мисля с нея да дойдем. Маша Саша. Интерес, точно така. Да. Тя от Северозапада, от Враца, мисля, че. Така, зрителите много не знаят кой... От Оряхова е Маша, ми казват. От Оряхова? Да, аз понеже нямам слушалка директно с нас. Такива на... Абе, има момичета от Северозапада, са много силни. Понеже винаги представяш видеа тази вечер, видео ли ще представиш и някой гост? Видео. Не, защото Годжи знае, че имаме гости, не знае. Ще представя днеска, но... Не, откъде знам, че имаме гост. Не, знаеш, питам, видео ли? Не, гост ще представиме. Днеска ще представим едно момиче, което се казва Натали. Тя е наистина, според мен, уникална певица и хубаво да показваме и такива качествените хора от Северозапада. Тя от Монтана. Така може да питате дали ходи в Клеопатра в дискотеката. Дами и господа, Натали!
можех, трудно бе да реша. И за всичко силно се тревожех, да не би да сгреша. Скачи смело сега, направи свой мига, не питай, мога ли да летя, трябват ли ми крила да спа. Не се съмнявай, рискувай смело и не се предавай. Щастлив бъди, не съжалявай. Мечтите си, в себе си, повярвай сега. Вярвай, не се съмнявай. Границите си преодолявай. На съдбата си се доверявай. Мечтите си, в себе си, повярвай. Да го оставя. Те тук те. Добре дошла. Добре заварили. Разбрахме, че си от Монтана. Да, точно така. Сега къде живееш, там или тука? Ами в София вече живея от 10 години. Учиш ли? От 10 години. Ами да, откакто завърших училище и станах студентка и вече 10 завърших. 10 години си студентка. А, не, просто завърших през 2010 и от тогава живея тук. А, добре. Завърши 10-та, завърши. Завърших гимназия с преподаване на чужди езици в Монтана. И след това дойдох тук, учих една година обща педагогика в Софийския университет, след което реших да продължа по пътя на мечтите си и кандидатствах в музикалната академия, специално с опи джаз пеене. Да. И ме приеха и всъщност там завърших бакалавър и магистър. При доцент Алис Боварян. Браво. Браво. Да, и аз при нея съм учил. Знам. А какво е общото, каква е връзката ти с Боби? Имате мисъл, връзка? Не, предполагам, че е професионална. Не. Ще те бият. Не, не, че това е една от най-близките приятелки на бебето. Да, да, с Боби да, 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 бебето, това е маце, муцка, спиленце. Те са гаджет. Всички знаят като бебето. Така ли? Да. Кои всички, бе? Всички хора. Всички хора? Да. Това не е добре. Не е добре. Та, тя е... Какви са ви отношенията професионални, предполагам? Еми да, тя е една от най-близките приятелки на моята приятелка, така че... Християна. Да. А ти си, в случая си продуцент на... Аз съм продуцент и на двете.
Не, бе, не съм продуцент, просто сме приятели сега. Тук са напълни с продуценти. Продуценти на всички. Защото песен има реализирана, това е продукт, има видеоклип реализиран, предположим, че... Да, тя сама се самопродуцира, което е наистина похвално в тази среда. Ти ли си продуцент или тя се самопродуцира? Искам аз да съм продуцент, тя не иска, тя сама се продуцира. А ти са тикаш. А, той сега казва, че предлагам, не предлагам такова нещо да си. Просто то уреди да дойде с принос. Искаш ли той да ти е продуцент? Ами ще си помисля. Ето, видя ли? За това не иска тук. Нещо... Конфликт има тук някакъв, няма да ровим в него. Не, няма никакъв конфликт. Ей, Краси, една търси жълтото, като Обена Волева. В никакъв случай за това спряха разговора. Натали пее, между другото, уникално. Много хубаво. Уникално пее. Чия е тази песен? Тази песен е в съавторство с Петър Алексиев. Заедно правихме музиката. Пепи Алексиев, той беше признат. Да. Да, да. Вие го познавате. Като музика, като текст. А, текстът е мой. Аранжиментът е на Петър Алексиев и Алекс Нушев. А видеореализацията? Видеото е правено от Виктор Милушев, който е освен хореограф, в момента завършвам, мисля вече, операторско майсторство. Той е и режисьор на клипа, и хореограф, и оператор. Така че беше три в едно и това мисля, че това му е първото видео всъщност, което той направи. Той е от 2018-та, всъщност последната ми издадена песен. Не планираш ли нови песни? Имам, да, просто много се бавя. Иначе да. Но то в тази пандемия и в тази ситуация още... Да. И да пуснеш. Нещо не направите нещо. А какво се занимаваш? Защото съм чалгаджия, краси момичето. Що си чалгаджия, бе? Защото съм... Защо с такова самочувствие, бе, годжи? Защото такъв ми ете, че това е какво е на самочувствие. Ама не, смисъл, там имаш много песни, които не са блусове разни, леки песни, такива мелодични. Добре, айде защо тогава ще вземем момичето за втори глас в песента Качамак. Е, не, не за Качамак, не за тя, не за това проект. Но имаш тази песен с Невена Цонева, ти е много хубава. Факт, но песента е до голяма степен на Невена Цонева. Аз, примерно, моя е господин директор. И... Не, така, аз разбирам, това е познаното. Познаното много добре е твоето чувство за хумор. Ти си много емоционален и дълбок човек. Искаш да демонстрираме малко, аз ще кажа само, става страшен и ти, става страшен. Качамак! И готино, какво? Да, нещо си за хумор. Ти яла ли си качамак? Ами не обичам, но съм ял. Яла си. Аз ще му отнеша крека, да не дай качамака. Не си качамака. Мама лига. О, ти не знаеш. Не знаеш, кой е мама лига. Качамак. Не. И сам. Ти си светски репортер, къде ще ядеш качамак? Аз имам само трюфели. Само трюфели. Да, такова. Да. Трюфели. Да ти кажа на кърпът. Да, така е. Пак на кърпът. Да, и чаре хайвер, по една филия си мариш. Тук ме е от трюфели и хайвер. Аз като бях малък имах твоя любима песен, между другото Куфар се казваше, страшна песен. Знаеш, пеехме я по улиците в квартала на баба, в Плиските и с децата излизахме и редовно, даже с моята братовчетка, редовно обикаляхме около блоковете и си припявахме някакви песни. Казах ти да не се обалуважаваш. Защо така? Защо? Искам да има самочувствие. Защо то става страшен? Качама! И също така, защото Черно море... А каква е тази песен, Куфър? Моля те, върви. А, тази върви. Албум. Да, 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 че остави ме. Не съм знал, че ти каза Куфър, между другото. Куфър се казва. Като Куфър, забрави ме. Песента е на като музика на Евгений Димитров. Аз съм си правил текста и само Куфър беше добавен от Любо Дилосин. Защото мисля, че нещо като пепел, забрави ме, нещо каза като Куфър. Но човека е имал... Критерия. И виж, останало е даже и за заглавие. Между другото, много ми е трудно тази песен за пеене, защото адски висок. Тя постоянно на ръба. Фа-фа-сол-ла-ма-фа-фа-фа-сол-ла-ма-фа. А ти забеляза ли, кога я е пяла момичето? Като е била на колко години си била? Ами, някъде около 5-6. А, си видели кога я е пяла момичето? Между другото, ти видя ли, че сега в момента, като говорихме за Куфър, тя си припя песента. Помни още. Да. 20 години помни песента. Когато бях при баба ми. На 5 години. А баба ти си го, на колко години? Баба ми? Да. Баба ми сега направи 86. Колко? 86. А, добре, добре, добре. Оф, оф. Оф, че са пред... Отговор, мисля, че ще е около нашата възраст. Скъпи колеги, уважаеми зрители, Натали ще ни изпее още една песен. Благодарим на Боби Борисов, че ни я представи. С вас ще се видим само след малко.